Ако някои твои колеги не са толкова наясно с астрологията и с това, което всъщност правят, няма ли шанс на човека, който е дошъл при тях, те да кажат нещо грешно и той Има. всъщност да бъде подведен? Тук идва личната отговорност. И аз затова винаги съм се радвал, понеже аз съм преподавател, имам над 300 изведени ученика. Винаги съм се радвал на хората, които се притесняват да интерпретират в началото. Това е показател, че на този човек му светва лампичката и казва: аз трябва да внимавам какво ще кажа. Защото този човек след това ще прави едни избори на база на това, което аз му кажа. Все пак всеки един астролог се явява авторитет спрямо своя клиент, нали, погледнато по този начин. И заради това трябва да имаме осъзнатост, а не просто да се говорят едни такива гръмки заглавия, точно като извадени от реклама. 2023-та всички ще умрем, нали, примерно. Такива гръмки неща, край, сега тук ще има зелена луна. Ми то така луна, примерно говоря за пълнолунията, това е някаква тенденция от 3-4 години насам, аз много се забавлявам с това. То не бяха розови, не бяха зелени луни, не бяха сини. 13-та зодия се появи преди 13-та време. Зодия, значи няма 13-та зодия. Има зодиакални съзвездия. Ние работим с 12 зодиакални съзвездия. Тези, които се занимават с астрология, знаят, че не случайно са 12. Защото ако са 13, ще се наруши еквилибриума. Ще се наруши равновесието вътре в хороскопа. Те стоят по строго определен начин. Да, има зодиакално съзвездие, което се казва Змиеносец. Ма той има и Паяк, той има и Хидра. Те са 60 съзвездия. В ведическата астрология работиме с 27 вида съзвездия. Там са 27 зодиакални архетипа. Индийците работят буквално с луната, минаващия през различни зодиакални знаци. И там е важно луната, а не е важно слънцето, както при нас. Защото сега като питаш някой каква зодия си, ти го питаш слънцето в кой знак е стоял. Да, ама тук говорим за една 12-та от населението на планетата. А при ведиците става една 27-ма, малко по-точно е. Нали, една идея по-точно. Но не е и само това фактора. Разбрахме, че годината ще стартира на 21 март. Тя винаги стартира какво на 21 март. Ще има ли някаква ретроградна планета тогава или нещо, което... Значи те не се гледат ретроградията като старт на годината. Значи те са си едни периоди. Всичко зависи вътре в личната карта на човек. И затова е най-правилният начин е да се гледат асцендентите на човек. Трябва да си гледа асцендента. Какво означава това? Не е важно каква зодия си. Не е важно даже и каква ти е толкова луната. Важно в колко часа и къде си роден. Защото ако двама човека са родени на една и съща дата, в един и същи час, но един е роден примерно в България, а другия в Испания, ще има доста забележима разлика в хороскопа. В какво би се изразила тя? В много неща. В смисъл, представете си 10 планети, които изведнъж си сменят местата. Говорим само за планети, не говорим за астероиди и за допълнително кардинални точки, които са 4. Домовете се променят, всичко се променя. Целият хороскоп става тотално различен. Само заради местото, къде си роден. Даже понякога може да има разлика, ако си роден в София или във Варна. Така че е много важно къде и в колко часа си роден. И много хора ме питат, добре, да аз като не си знам часа и датата на раждане, какво правя? Много просто, засичаш. Има няколко варианта. Повечето астролози използват събитийност, което лично според мен е изключително нефункционален вариант. Защото може много неща да се объркат. В смисъл, дадени събитийности може да се гледат по 2-3 планети, оттам да дойдат грешки. Най-правилният начин е руския метод. Така наречената семейна или фамилна ретификация. Когато се гледат вътре във вашата карта, пише буквално майката, бащата, с какво ще се занимава, братя, сестри, дали ще имате, в какви отношения сте с тях, какъв ще ви е партньора, какво ще ви е детето, каква ще ви е работата. Всичките тия неща се виждат. И вие можете по заниманията на майка, баща, лели, чичовци, баби, дядовци, всичко се вижда в картата. Може да бъде изчислено. Може да върнете и да завъртите няколко пъти колелото и да намерите часа на раждане. Това много пъти съм го правил и работи. Разликата е, че метода, който е с засичането на събития, може да отнеме около час и половина-два. Метода, който е с фамилната ретификация, семейната ретификация,
може да стане между 5 и 10 минути, зависимо с астролога колко бързо работи. Напоследък много нашумяха кръвните тестове. Правиме си кръвен тест и оттам разбираме дали имаме поносимост към някои храни, дали кои храни трябва да включим в ежедневното си меню, дори диети, ако искаме да правиме, ориентирайки се по кръвта, какви хранителни продукти можем да приемаме. Да. Ами в нашата наука ние не изучаваме тези неща, по-скоро в тези нутриционистите, които се занимават с храненето и с диетите. Аз смятам, че това е съвсем естествено. То е на базата на наблюдения. Няма някаква статистика, която да показва какви диети трябва да бъдат, какво да бъде храненето, но вече много нашумяха тези изследвания и мисля, че колегите по хранене непременно трябва да показват своите резултати. Иначе в нашата специалност ние се занимаваме по-скоро с това разпространението на кръвните групи. Да кажем, всяка популация има различно разпространение. Ние имаме данни какво е разпространението в българската популация. Също така изучаваме и някои предразположения към болести, но те не са абсолютни. По-скоро трябва да се възприема, че изследването на кръвните групи, това е изключително важно по-скоро по отношение на кръвопреливането, по отношение на бременностите. Изключително важно е да се види съвместимостта не само при кръвопреливане, а съвместимостта между брачните двойки, защото оттам следват някои неблагоприятни последствия. Не само за поколението, просто за това, че има така наречените репродуктивни проблеми. Къщи, дори бременната жена, може ли да предположи, че има признаци на анемия? Има субективни симптоми, които повечето пациенти с анемия изпитват. Всичко това зависи от бързината, с която се развива анемията. При една остра след кръвоизливна анемия симптомите са фрапиращи, но тя не е обект на нашия разговор в момента. Обикновено пациентките се оплакват от по-лесна умора, отпадналост, сърцебиене, затруднено дишане, понякога изтръпване на крайниците, главоболие, понижена концентрация на вниманието, студенина на крайниците, а в по-тежките случаи се проявяват и промени в кожата става по-суха, ногтите по-чупливи, косата опадва по-бързо и се наблюдават и промени в вкусовите възприятия. Напукване на устните ъгли също, хейлоза се нарича, и атрофия на папилите на езика. Това са в общи линии симптомите. Ако жената имала анемия преди да забремене, какво трябва да направи тя веднага след като разбере, че вече чака дете? Сега, когато жената, а много жени имат анемия, за съжаление, още преди бременността, в момента, в който се установи обективно анемия с понижените стойности на хемоглобина и хематокрита и така нататък, трябва детално да се уточни вида на анемията, въпреки че 95% от бременните, от анемите при бременност са желязодефицитни. Вие вашата бременност, аз си спомням, че когато аз пък ставах я майка преди години, основният ми страх беше от самата бременност. Mm-hmm. Сега съществува ли този страх? Винаги е съществувал, независимо от напредъка на медицината.
И сега още повече съществува заради информираността на жените. Нали? Информираността, социалните мрежи винаги са нож с две остриета. Да, да. Когато аз ставах майка, имаше едно списание 9 месеца. Сега има безкрайно много социални мрежи, безкрайно много места, където човек може да прочете какви трудности са срещали жените, какви проблеми, кошмари дори са имали по време на тяхната бременност, колко трудно е било раждането им. И човек се плаши, нали? Неизвестното винаги плаши. А какво се случва с татковците през този период? Идват ли татковци при вас заедно с бъдещите майки? Говорят ли, споделят ли, как се чувстват? Да, хубаво е да се обърне внимание малко на психичното състояние на татковците, защото бременността в някакъв психологически смисъл е бременно за цялата двойка. Макар телесно бременна да е жената. А и днес, когато все повече и повече жените живеят единствено за своя партньор, не с родителите си или с така една голяма социална общност, която е подкрепила в жената в по-малките населени места, връзката с бащата е много важна. Емоционалното състояние на таткото се отразява много върху това на майката и за да може той да я подкрепя, той също трябва да бъде уверен. За рамките само, но аз мисля, че стъклата също са много важна част. Как да изберем стъклата? Имат ли те някаква специфика? Тези за децата различни ли са от тези за възрастните? Да, по принцип е хубаво, особено за децата, да стъклата да имат абсолютно всички покрития, които са защитават окото при работа с компютър, при гледане постоянно в смартфони. За възрастните също е желателно, но зрението на децата се развива до 18 годишна възраст, плюс-минус, зависимост от детето, физиологията му. И тогава е много важно окото да бъде максимално защитено. Пак оптика специалист ни предложи какви стъкла, като има най-различни фирми на пазара, според възможностите на човека, но задължително е да има всички защити. А ако говорим пък за слънчевите очила... Да, това щеше да ми е следващия въпрос. Да, дали децата и възрастните предпочитат слънчеви очила? Как ги избират? Каква трябва да е тяхната защита? Естествено, трябва да има 100% УВ защита. При слънчевите очила също моя съвет е да се купуват в оптика, защото там има специалисти, които измерват тези стъкла и никоя оптика не би си позволила да продава очила, които нямат необходимите защити, защото те ги проверяват. Докато на друго място не винаги това се случва. За децата е много важно да им се защитават очите, защото от вредните за окото УВ лъчи, защото окото се развива до 18 годишна възраст. Децата много обичат да копират родителите си или по-големите батковци, сестри, каки. И за това производителите на очила, както и ние, имаме същите модели, които имат родителите. Това е много хубаво. Да, това е така една тенденция от може би 10 години, защото ние като специалисти просто виждаме какво желаят дечицата. Бях чула наскоро, има, мисля, подобен случай с 15-годишно момиче, да, което от използването на такива балони е стигнало дори до точно болница. Точно така, и то от прекомерното използване на тези балони, всъщност. Добре, според вас, вие решавайки да направите тази петиция, съответно потърсихте ли някакви органи в държавата, кой всъщност би трябвало да следи за използването и предлагането на такива вещества? Защото все пак райския газ, да, той е медицински одобрен, използва се в стоматологията, използва се за опойка при различни операции, при провеждане на лечение, но това е съвсем друга страна на въпроса. Това е чисто медицински контролирано от лекар в случая. Да. Всъщност за това следи РЗИ, ние не сме се обърнали все още към компетентни органи, защото петицията, която ще бъде създадена от името на Фондация С любов към теб, тогава вече ще потърсим. Но това следи всъщност РЗИ от
четенето, което направих, интересувайки се по темата. Но въпросът е много спорен, защото те са едни две пътеки, които да, позволено е в медицината, да, то може да мине легално и както и марихуаната по същия начин. Нали, там има същото препокриване, нали? Да, но тук все пак говорим за балони с райски газ, които се използват не само от пълнолетни. Точно така. Защото един човек, който е пълнолетен, който може да взима сам решения за живота си, за това какво да прави с него, както употребата на наркотици, цигари и алкохол, съответно, тук не трябва ли да има някакви по-строги санкции, следени? Ами да, точно така, както алкохола се продава в търговската мрежа. Както алкохола и цигарите не се позволяват да се продават на деца под 18 години, би трябвало да се случи това и с този райски газ. Защото в заведенията, знаем, допускат лица, които са над 18 години, там всеки носи отговорност за себе си. И това, че райския газ се продава в заведенията, ние не можем да го контролираме това. Нали? Всеки вече поема своята отговорност. Но той се продава в магазини, които няма да споменавам имената, на безценица. Това са едни 14 стотинки. Който може да отиде всеки да си купи. Всеки да си го купи и да се разхожда и да си пуши. Из парка да. Се събират деца, пушат. Насякъде е пълно с така наречените пълнители. За цялото това време научихме ли се и успяхте ли вие да покажете на хората, на обществото, че наистина трябва да ценим природата и трябва да се грижим за това, което имаме? Работа продължава да има. Нашата цел е в един момент ние да останем без работа, но сме далеч от нея, за съжаление. Мога да кажа, че благодарение на нашите поддръжници и благодарение на изключителната обществена подкрепа имаме няколко много сериозни успеха. Например, опазването на природен парк Пирин е нещо, което нямаше как да се случи без нашите поддръжници. Тази година Мечешкия ни отряд навършва една година. Мечешкия отряд е една изключителна инициатива, която се издържа изключително и единствено от закрилници като вас, които с даренията си поддържат работата на екипа. Имаме поставени електропластири от тях, преместване на няколко мечки, спасяване на няколко мечки. Това е нещо, което се случва по изключително естествен начин. Трупаме много бързо опит, защото това е неизбежно. Трябва да се научим на много неща, които няма как да знаем, без да се хванем с тази задача. Буквално да хванем мечката за рогата. Това е... Може повече, може по-добре да бъде. Имаме успехи по Дунав с няколко местни общности по Черно море, които се опитват да опазват есетрите, правят всичко възможно за тяхното оцеляване. Така че може и по-добре да е. Защото бракониерството и изобщо престъпленията срещу дивата природа продължават да бъдат проблем в България и то сериозен. Тази народна мъдрост, която много често използваме, че когато правиш това, което обичаш, нямаш нито един работен ден, мисля, че за теб важи с пълна сила. И да, и не. Наистина, за мен е важно, за да мога, може би, да работя толкова усърдно и толкова непрекъснато и постоянството, нали, което показаха изненадващо за мен и мисля, че успявам точно защото, нали, ми харесва това, което правя, но си е работа и е много и е непрекъснато и мисля, че е още по-здраво от точно защото ми пука толкова много за това, което правя и толкова много влагам от себе си емоции и преживявам всяка едно малко падение, победа. Така че да, хубаво е да обичаш това, което правиш, но все пак си е работа. А трудно ли е да се прави бизнес в ситуация на COVID? Ами, това беше една от причините, поради която се насочих към онлайн магазина. И всъщност самата идея се зароди от това, че на мен ми липсваше едно такова място, където да мога да си пазарувам неща, които са ми... Защото не можеш да излезеш от вкъщи, не можеш да намериш нещата, които ти трябват. Да, защото са свързани, за да си намеря точните продукти, да отговарят на моите изисквания, трябва първо да излизам навънка, да ходя по магазините, по различни магазини и да проучвам всеки един продукт по-отделно. И реално това, което
ми хрумна наистина е, че ако можеше да са на едно място, да ти ги докарат до вратата и повече хора биха се запалили по това, когато не трябва, нали, да проучват толкова много и не им изисква толкова много усилия реално да си набавят такъв тип продукти.